той бърба, аз бърба, той не дам, аз не съм. Скъса се, на мамо, скъса се колана, пуската молотова до нито не остава. Кукуригу! Кое процес знаем, деца? Thank you. We're going to now show the Kukurigu dance. Thank you. Are you ready for Kukurigu, деца? Къде е Kukurigu, петленци? Къде е Kukurigu? Така. А намери права редичка, още другата страна. Така. Kukurigu. Now we're going to dance by playing traditional instrument called duduk. Could you please hear me say duduk? Duduk. О, дудуче. Дечица, готови ли сме за Kukurigu? Силно! Now please help us with clapping 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. This will be ръченица ритъм. Bulgarian dance. Готови лица? Напълно се, ръчички на кръста и напълно се дрънка време, нека си подреме. Наянка се дрънка време, нека си подреме. Силно! Легър, казар, яно, моряно, легър, Яно, Мориано. И аз сега оро игра. Дай дясно кръче. Дясно кръче горе за ръчничка. И напълно се оро игра, нека си поигра. На янка се оро игра, нека си поигра. Яно, Мориано. Яно, Мориано. Дзупа, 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 дзупа. Хайде, деца. Дзупа, хайкас. Дзупа, дзупа, дзупа. Браво, Тоше. Айде на гърце. Райчулице, къде ти е райчо, райчулице. Къде ти е райчо, райчулице. Къде ти е райчо, райчулице. Къде ти? Хайде, деца. Дзупа, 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 дзупа. Айде кричете! Дзупа, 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 дзупа. Що го нема? Що го нема? Що го нема? Огън да се пали, що го нема? Огън да се пали. Дзупа, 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 силно кои високи. Дзупа, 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 дзупа. Това какво е, деца? Има ли пиленца тук сега? Ето тук силата ми държи. Тук силата. Къде е огъня? Къде ни е огъня? Защо нямаме огън? Къде? Къде е огъня? Какво се прави, деца, на пролет? Какво се прави на огън? Кой прискача огъня за здраве? Ти че ли скачиш? Скачи! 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 Скачи, скачи, скачи! Какво се казва, деца? Кой ще се? Сега, деца, знаете ли как? Do you know what they're doing? We are jumping over the fire for good health and told the snake and snail to go away. Who would like to come and jump over the fire? Come over the fire, jump. Come on, guys, jump over the fire. Jump over the fire. Ah! Сега, обаче деца, огъня. So we jumped over the fire to push away all the snake
like a snails. But the children said, well, it is still a little bit cold here. Широко, деца. Широко, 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 широко. This is the bigger, right? Older group. Нещо, какво е, деца? Нещо, следва ли е нещо? Не чувам. It is cold here. Студено тук е нещо. Айде по-широко. Айде още малко настрани. Готови, деца? Миша командви. 3. So, Misha, let me translate. So, they're a little bit chilly. But Misha says, well, what is this? Clap, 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 clap. Let's dance a real dance. And we are ready now for ритм на вальса. Готови ли сте? Готови, Миша, командвай? 3 и... Ритм на вальса, на полицу, ритм на вальса, на полицу. Може бе? So now I'm going to ask these children if they know another popular dance, Елено Моме. Елено Моме знаете ли така? Знаете ли? Сигурни ли сте? Добре, я да видим сега.
think they know it? Yeah! Well, I'm going to try them with another dance. Let's ask, what is this dance, Lisa? Пайдушко. Yeah, let's sing together. Нека да пеем заедно. So, I'm going to ask you now to do something with me. Silence, silence. Oppa! Can you join me, Ditsa? Can you join me? Okay. Please relax for a moment. I'm going to count now. Silence, silence. Oppa! This is what we're going to do now. Ready? We're going to dance Пайдушко. Готови, деца? И... Silence, silence. Опа! Сепем, осепем, хайде! Silence, silence. Опа! Сепем, осепем. Bravo, деца, bravo. Show them something really hot, really fast. What is this one? Shop, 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 shop. Shop the what? Haydi, shop skokoro. Ready to jump for shop skokoro. Хайде при нас самата деца за поклон. Разделяме се на две. Хайде готови за поклон. Цялата двете напитка готови. Още. Ето при тази редичка. Стой на тази черта. Готови за поклон и... И аз сега да направим една влакче. Я да се обърнем сега наляво. Айде да ляво готови сега. Дай ясна ячичка за русица днес. Айде готови влакчето. Русица. Долу ръчичките сега. Долу ръчички. Ще пеем ли русица роси, деца? Да кажем здравей на всички хора. Айде. Ясно каче готови и... Роси.